fucking shit. Ah, no. Come on. Coconut oil is complete. If I'm owning this bitch. Wow. If I. Yeah. Motherfucker. What's up, bro? We're going to skate. Brat. Bro. Thank you.
бос. Нищо ще бъде. Разруши всичко това на края, брат. Не, не. Happy New Year! Хайде правя някакви трикови да е. Ама до кога, това ми е мисълта, че сменям си кръга, я.
Няма